Това тържество се провежда от доста години, не само от както аз съм кмет, ако трябва да бъда точна. И не само аз съм причината това тържество да изглежда така. За да се случи това прекрасно тържество, видяхте, участват малки дечица, танцорките при Народно читалище Сияч, пенсионерски клуб Алтъново също много активно се включват, така че за всичко да изглежда така прекрасно тържеството имат вина всички тези хора. Всички те са активно участват в това мероприятие. А как става така хората да са толкова задружни в едно такова малко селце? Ми просто хората са по-добри и явно по Коледа, коледния дух, коледната магия помагат това да се случва. А вашата мечта за хората от Слатина каква е? Моята мечта за хората от Слатина да бъдат все по-добри, да бъдат много здрави, много щастливи през следващата 2018 година. Здрави, това е най-важното. Много здраве и щастие им пожелавам.